Голяма част от хората, които след световното първенство, са приятно изненадани и даже впечатлени от представянето на Норвегия. Успехите на викингите са наистина забележителни, а те успяха да постигнат страхотни резултати срещу някои от фаворитите в турнира. Въпросът обаче е, трябва ли да бъдем изненадани от това, което Норвегия прави, и дали няма някаква конкретна причина за това израстване, което нацията изживява в футболно естество през последните, да кажем, 5, 6, 7, 8 години. В следващите минути ще се опитам да ви разкажа малко повече за модела на футбола в Норвегия, за това какво правят в страната и какво стои в основата на това стремглаво изкачване нагоре, на създаване на талант и на постигане на добри резултати. Добре дошли в Бейрон Еар. През 2013 година в Норвегия създават така нареченото училище за национални отбори или на местния език Landslagskolen. То свързва различни клубове и треньори на местно ниво с служители в федерацията и националния отбор. На практика клубове от 18 различни региона намират талантливи деца на възраст 10-12 години, които биват следени от специалисти на национално ниво и подбирани за лагери, тренировки и мачове, доправяйки си постепенно път до националните отбори в различните възрастови групи. Лидерите на настоящия тим на Норвегия, като например Мартин Йодегор и Ерлинг Холанд, са преминали през това училище. Тези от вас, които са запознати, са наясно колко скъпи са тренерските курсове за покриване на различни лицензии на УЕФА. В Норвегия започнаха да изпращат вече квалифицирани треньори в почти всички възможни малки селски и градски клубове, които да обучават тамошните наставници, за да могат постепенно и те да трупат знания и да взимат лицензии. Резултатът е, че от 2011 година насам над 17 000 треньори са тръгнали по пътя на трупане на квалификации, а от 2017 над 2000 са изкарали минимум УЕФА Б лиценз. За справка, в България Б лицензът дава право да си старши тренер в трета лига, както и помощник във втора и в първа с известни условности. На всички ни е ясно, че климатът в Норвегия е доста суров, което дълго време означаваше, че футбол от страната е по-скоро летен спорт, не толкова заради температурите, колкото заради лошото влияние, което снегът и дъждът имат върху затревените игрища. Но климатичните условия нямат пряка връзка с изкусените терени. Затова в страната в периода между 2016 и 2025 година бяха изградени 539 чисто нови изкуствени терена, а други 586 бяха напълно реновирани в крак с най-новите и модерни тенденции. Така футболът може да се практикува целогодишно, а най-хубавото е, че повечето от тези игрища са свободно достъпни за граждани. Тоест, ако децата искат да поритат сред училище, добре дошли! В Норвегия въведаха и така нареченият модел Идретtsglede, или в свободен превод радост от спорта за всички. Идеята тук е, че в страната е забранено да се брои резултат, да се правят класирания, да има първенства за деца под 13 години. Правене на класиране или броене на резултат на детски мачове на практика води до глоба. Това важи за всички отборни спортове. Идеята е децата да се окуражават да спортуват, да развиват уменията си и да се наслаждават на играта, без това да води до напрежение от задължително постигане на резултат и без треньори и родители да крещят отстрани. Това води до, поне за мен, абсолютно сензационните 93% активно спортуващи деца в страната. Спортът не е тайна, може и да е скъпо удоволствие. Затова в Норвегия създаваха национална лотария с нестопанска цел или нон-профит, както и приеха закон за хазарта. Огромна част от приходите на въпросната лотария и хазартните оператори се инвестират в инфраструктура и екипировка за по-малки клубове. Тези над 1000 игрища, за които ви казах малко по-рано, са изградени голяма степен с такива средства. Финално стигаме до елите сериен или местната висша лига. Там важат някои важни правила, като например това, че 20% от всички игрови минути в рамките на сезон трябва да са изиграни от футболистите от 21 години. Така средната възраст в лигата е 25,1 години или 18-та най-ниска в цяла Европа. Друго важно правило е, че е създадена централизирана система за школите на професионалните клубове. Те преминават през периодична атестация от компетентните органи, което е пряко обвързано с приходите от TV права. С други думи, ако клубът иска да си получи всички пари от TV права, трябва да покрие конкретни изисквания в школата или академията си. Непокриването на изисквания води до намаляване на приходите от телевизионни права. И финално, клубовете трябва да картотекират минимум 14 местни футболисти в съставите си. Такива, които са тренирали в Норвегия минимум 3 години между 15 и 21 годишна възраст. Така първенството е с един от най-ниските проценти чуждестранни играчи – 28,9,
А това дава право на местните момчета да играят и да се развиват. Това бяха някои от основните акценти, върху които програмата на развитие на футбола в Норвегия стъпва. Практики, които са широко приложими и които могат да бъдат заимствани съвсем спокойно, дори и у нас. Въпросът е, има ли желание, има ли воля това да се случи, те да бъдат изпълнени и в нашата страна. Благодаря, че гледахте и до нови срещи!